Та один наш зидар ходил по много села, обигравал, градил кощи и върви след години в одно село и среща един упреш кръчмана и му вика: «Тьодьо, тьодьо, колко съм кощи ето в оградил я в вашето село, споминат ли ма, споминат ли ма?» Бе, вика, те пота не споминат, ама майка ти чостиш. Ако ме гляда другаря Бадев, отиде му книжката на моя мошам, да, как ще. Та той другаря Бадев, маршала, дето стана въпрос за него, ката жията, спира един моторист, моториста му преше с каска, майка му отзад на мотора на без каска. И му вика: «Ти къде са се зафукал, ре? Не стига, че караш и сакол, боже, нямаш и каска!» Пък майка му отзад се обажда: «Остави го, другаря Бадев, остави го, цяла ноша пило, да му поудуя малко главона!» Един гражданин отида така в една аптека и вика на аптекарката: «Дайте ми едно флаконче Новотокс». Оп, готово, Троя Фарм произвежда всичко, браво са. Заминава, връща се след малко: «Дайте ми 20 флакона Новотокс». Да, му тя след 20 минути се връща с едно такси, вика: «Дайте ми всички опаковки Новотокс на аптеката». 2000 бройки ги натоварили на таксито и аптекарката казва: «Бе, господин, извинявайте така за любопитството, но защо ви са толкова много флакони?» Ами, вика, у нас така на душек едни мънички, вика, там подскачат, там хапят, ясно, вика, въшки бълхия ми. Не ви трябва толкова много. Изнесете душека на слънце, тупайте го с топалката, напръскайте го, тогава е всичко точно. Вика, аз три пъти го изнасям, ама те се си го внасят. И нямаше начин. Двама пиандурници излизат от ресторанта и един вика: «А, поне ти си много пиян, ще карам аз с колата. Лягай отзад на седалка, да не ще ви карам». И я кара човека. Обаче в един момент ги стопира стопалка. Спира той и полицая казва: «Документи, какви документи?» Ама другаря вика: «Той, господине, вие сте пиян, вие сте пили». «Кой е пиян, бе? Само едно малко съм пинал». И он е отзад се обажда: «И на мен е едно малко». Маго се връща от казармата и тук е наредил патрондаши, бомби, автомати, тежко въоръжен, дъртия циганин кове оградата там във двора и го гледа, вика: «Е, Манго, много си убав така, той томатът стреля ли?» Вика томати. А не, свалил автомата, кр, бутнал оградата. Ами той вика: «Бомбата гърми ли?» Свалил бомбата, хвърлила в клозета, дигнал го във въздух. «Е, вика, да беше от някъде майка ти жива сега да те види». «Ми, че къде е майка?» «Ами беше в клозета». Наградата се дава на Ганка Ганева от село Осенец, Разградско. Моля. Красива и здрава. Господ здраве да ти дава, баба Ганкия. Пази приказките, които си наследила от онази баба другата. Как се казваше? Дето на пейката. Ага, Деца Офейка. Деца Офейка. На Българското национално радио връчва наградата на редакция Тримата глупаци. Наградата се дава на Райко Любенов от Сливница. Една малка поправка. Наградата не е карикатура на Доньо Донев, а нещо по-ценно. Един цял албум с карикатури и произведения на хората от Тримата глупаци. Аз се явявам тук, написал съм си го, защото е много, много сложно. Казвам, дам този албум да го връча от тяхно име на Бай Райко, защото той е нещо наистина изключително. Поради голяма глупост се стигна до там, че издателя на този албум не желая да го разпространява. Така че този албум го няма никъде по книжарниците, никъде няма да го намерите. Ще го имат само избрани хора като Бай Райко, да си го пази много време да е жив и здрав. Благодаря, благодаря. Да, благодаря за греховите това. Това е много важно. Бих желал да кажа едно пожелание към такива тези, които разказват своите приказки, вицове и така нататък тук. Нека намерят близки, които да запишат това, което те разказаха тук и което знаят. Защото ние ще си отидем, но това писаното ще остане. Казаното
отива във въздуха, писаното ще остане. Този път участието на хора от Македония се оказа доста скромно. Бай Любчо и баба Добринка. Измежду двамата по-добре се представи господин Тодорчевски. Журито само реши това, като го допусна до втори кръг. Затова, бай Любчо, заповядай. Ти си ни първата птичка и дай Боже да има и повече след тебе. Така, наградата на Националния дарителски фонд 13 века България за Стоян Гайдаров от Смолян. Честито, обичам вашия край и съм родена там, нищо, че съм гавровка. И награда на фонда 13 века България печели Цако Димовски от Троян. Честито и на вас, ви сте от нашия край и радостно е, че сте запазили духа на българина и неговото остроумие и шеговитост. Нека то да ви подкрепя и вас, и всички нас, които сме тук още дълги години. Благодаря. Наградата, тази статуетка, сувенир и индулгенция, се пада честа да връча аз на Веселина Бабаджанкова от Смолян. Благолашка и сладкогласна. Искам да благодаря, много се вълнувам в този момент, на баба Флора, че е тук. Тя ми дава много кураж. Баба Флоро, аз съм горда, че поемам от теб тая щафета. Благолаш. Гордея се с това. Да ти честита от мое име. Пожелавам ти здраве и дълги години да се срещаме всички тука. Казват, че думата за взек нямала женски род. Веселина Бабаджанкова днес опроверга всички езиковери, печеляйки голямата награда на Благолаш 95. Как се чувствате? Чувствам се много щастлива и развълнувана. А при нас казват така. Зевзек звучи гордо, човек бедно. Много съм щастлива, че съм носител на тази награда. Мога ли да продължа? Затова, че я поемам най-напред от баба Флора Юрукова. Тая жена е една царица на българския словесен фолклор, хумористичен фолклор. Много съм щастлива за това. Щастлива съм, че го има този дом на хумора и сатирата в Габрово, който трябва да е винаги пълен с такива неща. Българите с това сме се съхранили и с това ще се съхраним. С фолклор, с сладка приказка, с хубава песен, с хубав танц. Вие казахте преди малко един девиз. Бихте ли го повторили? Разбира се, аз девиза го знам от един старец от Долно Райково, бай Тодор Бодуров. А девиза е следния. Давай на душата каквото и ще дойде време нищо да не ще.